Магарето, натоварено с сол, Радо и Ралин. На едно магаре, натоварено с сол, пътят му минавал през недълбока река и то трябвало да я премине. Но се спънало, потопило се до шия във водата, вследствие на което цялата сол се стопила и товарът му съвсем олекнал. Зарадвало се то, рипнало и като му ударило една кошия, стигнало крайната си цел. На другия ден е товарено с юнгери, правило обратния си рейс. Като наближило реката, какво да види? Багери, елеватори, коли и десетки работници. Разкопават бреговете, забиват сонди на дълбоко. Озадаченото магаре разпитало какво става и му отговорили, че вчера, след като вкусили солената вода на реката, решили, че под нея се намират солни залежи. Я лековити, минерални бани, я солна мина. За това правят геоложки изследвания. Прихнало да се смее магарето и им обяснило истинската причина, поради която водата добила солен вкус. Само да си посмяло други му да кажеш това. Нали ще смутиш народния ентусиазъм? Нали ще изкараш безумици уния, които предприеха разкопките? За разноските да не говорим, от тях си изкараме възнагражденията. И за да удържи на обещанието си, ударили му 100 тояги по гърба. Добре, че било натоварено с юнгерите, не усетило толкова грубо болката.